Здравейте хора, днес ще снимаме на Roblox, каквото каже човека, с който игра. Представи се. Здравейте, аз съм Явор. Така, той ще ме контролира докато свърши видеото и сега чакам да влезне в самия сървър до после. Така хора, най-накрая се разбрах в една шибана игра да влезем от Торс на Roblox. Просто се побъркам, защото това ми е първо видео, в който съм с този човек. Това ще ми е първо видео. Ти къде си, бе? Ето, бе. Айде да влезем тука, бе. Айде тука. Ето тука, където е 9. Влезнах. Аз не мога да влезна. Пак ти си вътре. Така хора, както и да е, човека говори на хората. Така хора, човека май не влезна. Да, Явор не влезна, лоша работа. Ко ще правим, не знам. Аз знам какво трябва да правя тук, бе. На мен не ми даде да влезна. Не ти даде. Значи трябва да оцелеш 100 дена То? с зомбита. Я бе. Беги, батко! Беги, батко! Покажи си. Да ти игра. Бат, имам прокан с лютеница. Имам прокан лютеница. Бате, Hell Energy! Дай ми Hell Energy! Да пия малко Hell Energy! Бате, пи Hell Energy! Аре да играме нещо друго. Това е много тъпо. Да играм друга игра. Така, хора, дай ще сменим играта. На една игра исках да играем, но сега се прави точно това е. Исках... Аре да играем това с бащата. Оу! Аре бе, моля те. Моя баща умря. Баща ми умря. Баща ми умря. Наистина? И стана зло чудовище, което ще играем с Полговес и да. Хора, сега да ви разкажа в тази игра какво съм научил от тази игра. От 2 години игра, нищо още не съм разбрал, но най-накрая умния ми мозък загря. Умния ми мозък, по-скоро не умния, умния мозък ми загря. Така. Разказва се за 2 деца, например, макс е 4 деца, но да кажем, ние сме 2 човека в момента, 2 деца, например, 2 деца, аз и Явор, имаме баща, който трябва да му приготвяме храна. Да, трябва да се грижиме за него. Той става след това зло чудовище. Да. И правиме всичко каквото казва. Да. И после почва да ни гони, трябва да оцелееме, докато не стане другия ден. И после има втори мод, ама не знам как се казваше. Чакай малко. Значи до края на играта има такова... Ние унищожаваме това, което е превърнало баща ни в чудовище. И след това го арестуват полицията. Да. Да, не си спомням как се пишеше. Бате, не си спомням как се пишеше, бе. Не си спомням как се пишеше. Не, бейби. Я просто напише злия баща. Бате, излезам из злата майка, ама не злия баща. Бате, ако искаш да играем втора част, ама не ми се играе втора част с грам... Не, трета част с грампа. Ето, намериха, мисля, че. Намериха, може би. Да, мисля, че.
Мисля, че я намерих, само че този път са с майка и баща. Защото няма намирам с бащата, не още. Там са премахнали. Аре, гръм бе, ще има на бомба. Шакабуй. Така, хора, не знам дали е точно тази игра. Пишете в коментарите, но не си спомням дали беше точно тази. Както и да е. Продължаваме напред. Същата е обаче с майката. Бащата е същия. Да. Сетих се, игра. Така, хора, явно така, хора, с който човека игра полудях. Човека полудя до мене, който игра да не е до мене. Ако е до мене, нямаше да говоря в телефон. Здрасти, аре тук. Аз се събудих. И сега трябва да работим с теб. Аре, заради ли ти? Заради ли ти? Хора, ще чакаме малко време, но после. Така, хора, ето започва играта заради. Така, значи в тази игра се разказва, слушай, разказвам на хората и ти слушай. Значи, има някакъв баща, сега е с майка, не знам, точно не си спомням как беше. Ето тебе, Явка. Ти говориш. Ти говориш. Твоите му го пише, че говориш. Така, и... Аз ли съм това, бе? Да, бе, това е твоето име, само че с главни букви. Аз съм геймър. Аз игра на Brawl Stars. Така, хора, така, тази игра не си я спомням дали беше така, но може да има апдейти, не си спомням. Но последния чаптър, когато играх, имаше само бащата, който трябваше да приготвим яденето. Първо искаше да пие вода, после да приготвяме яденето и докато ядеме, някакъв циганин чука на вратата и говорят с бащата и бащата просто полудява, става и той циганин и двама цигане стават и почва да ни гонят. Бата, аз това пиша. Май аз пиша, да. Аз отговарям на баща ми. Бате, аз отговарям на баща ми. Май. Да, съм. Аз отговарям. Пич. Аз отговарям на майка ми и баща ми. Така, хора. Моля ви се, абонирайте се, лайкнете видеото, натиснете кампанката, за да следите канала. Очаквайте още видеа. Полагам доста труд, хора. Кажи. Едно, две, три. Прожекцията. Снимахте. Бате, я искам да гледам новините. Хора, много интересни новини. Бате, запечете на телевизора. Ай, пуснете шибаните лампи, бе. Бате, много е тъмно тук. Това кой е? Това съм аз. Балго. Аз съм това. Балго ли се казваш? Ми не знам. Не си ти. Бате, другия завършва с много цифри. Аз имам само 2 цифри. А той има 10 цифри. Така, първото на компютъра така. Да натисна. Не. Всичко натискам. Второто. Да, всичко трябваше да натиснеш. Аз натиснах второто. Аз си легнах. И аз ще легна да спа.
Първата ни работа беше... Логос, заспивай. Добре. Ай, аз работа. Хора, не стиша, сте чули? Какво става, бе? Виждам баща ни, май. Баща ни е буден. Бате, виждам, баща ми е до леглото. Баща ми беше до леглото преди малко. Здрасти, Явка. Ти ли си баща ми? Хора, да отиме. Боже ми... Какво става, бе? Умираме. Чао, Явка. Явка, ти умря ли? Яворе? Те убиха ни! Явка? Яворе? Ало? Хора, убиха ни! What? Но не разбирам, хора, какво стана. Казвам ви го. Но какво стана? Защо умряхме? Някой може да ни обясни. След това в коментарите. Това от мене. Не разбрах нищо от тази игра. Абонирайте се, лайкнете видеото. Това беше от мен. Чао!